Тази симулация демонстрира принудени хармонични трептения. Пружина, на което е закачено тяло с маса 1 кг. Собствената честота на тази трептяща система от тази пружина и това тяло е 0,27 Hz, а честотата на външната сила е 20 Hz. Външната периодична хармонична сила се осигурява с този механизъм, като този синия детал се движи хармонично в хоризонтално направление, защото ето тази червена точка се върти равномерно по окръжност. Честотата е 20 Hz, следователно периода е 1 върху 20, 10 върху 0,2, 1 върху 0,2 е 5 секунди. За 5 секунди този синия детал изминава разстоянието от най-дясното си положение до най-лявото и отново най-дясното. Забележете, че и тялото, което трепти със същата честота, с която трепти и външната сила. Честотата на външната сила е равна на честотата на трептение на трептящата система. По-точно, честотата на трептящата система винаги трепти с честотата на външната сила. А собствената ѝ честота е определена от масата на тялото и от пружинната константа. В случая има коефициент на затихване от 3,3 и ето да видим, може да измерите и времето. Времето за едно пълно движение от тук до крайно ляво поклонение, пак до тук е 5 секунди. 5 секунди е и времето, за което това тяло изминава примерно от най-лявото положение до най-дясното и отново до най-лявото положение. Тоест, това е основно. Независимо от собствената честота на трептящата система, тя трепти с честотата на външната сила. Можем да променим затихването и всъщност можем да променим собствената честота. Ето тук. Да увеличим собствената честота. Всъщност намалихме собствената честота. Но вижте, може пак да измерите времето, за което това червено тяло извършва едно пълно трептение. Амплитудата много намалява в случая обаче. Е отново 5 секунди. Много малко е преместването. Сега да променим другото направление. Сега голяма собствена честота. Ето. Времето тук е 5 секунди и времето за това движение е пак 5 секунди. Тук можем да демонстрираме и изпадането на системата в резонанс. Ще да увеличим коефициента на затихване, да видим движението. Отново, времето, периода на трептение на трептящата система е равен на периода на външната сила. И сега да демонстрираме резонанс. Ще премахнем коефициент на затихване 0 и ще променим честотата на системата да бъде равна на честотата на външната сила. Тогава, според теорията, амплитудата на трептението ще е безкрайно голяма. И ето вижте колко бързо с времето, само за няколко трептения, амплитудата ще стане прекалено голяма. Ето, тялото ще изпадне. Тази трептящата система може да бъде разрушена механично. Това е реален проблем при реалните механични системи, реалните механични конструкции, в които има някакъв периодично действащ двигател. Ако резонансната честота на тази конструкция съвпадне с честотата на двигателя, който работи, тази конструкция може да изпадне в много големи вибрации, дори толкова големи, че да я разрушат. В механиката резонансът е вредно явление, но в електрониката е полезно явление.